Така, здравейте на всички отново. Аз съм Spirit Alpha, вие сте с Minecraft Survival. Най-после сме в 1.9. Една версия, която закъсня така лекичко с една година. Поради причината, че Ночи вече не му се занимаваше и реши да продаде Minecraft на Microsoft. И цък-цък добавиха още 20 000 нови неща, за което съм изключително щастлив, ще ги експлорнем и това ще бъде първи епизод преди да започнем. Да, това е оцеляване, както всяко едно друго оцеляване. Честит 1 март на всички. Не знам кога ще кача това видео, но честит 1 март. Аз не съм си махнал хата от Коледа, но ще закача малко мартенички по нея, обещавам. И нека почваме директно с Survival. Ще си създадем новия world, който ще се казва... Не знам как да се казва. Не знам как да се казва, така че ще го кръстим, не знам как да се казва. Game mode ще е Survival. И seed, който ще сложим е... Къв seed да сложа V. Така. Да, дано да се спавна на някое хубаво място. И това ще бъде. Почваме го. Цък-цък. Най-после ще се впуснем. Ето го нашия seed. Вау, това е наистина хубав seed. Ще го сложа в описанието после. Ако на някой му трябва този seed, но почваме да се развиваме с всичко обикновено, което правим. Първото нещо е да си отворим инвентар, взет дървото. И да, бейсиците. Така. Почваме да оцеляваме, но имам едно запитване към вас в коментарите. Моля, напишете как искате да бъде този сервер. Значи има два варианта. Да сме speed, да го спидрънваме, т.е. да се развиваме колкото се може по-бързо. Или да сме chill и да правим по-малко неща. Но пък не знам, вие решете как ще оцеляваме. Но сега ще се взема с обикновените си неща и ще си изкопая малко камик, за да си направя една хубава така кирка. Така, много ме кефи 1.9. Мисля, че всеки един човек, който играе в Minecraft, би трябвало да е чакал този апдейт, за да почне да цъка веднага. И ето първа възможност, почнахме да снимаме, защото и без това нямаме поредица. Съжалявам за това. И наистина, easy game. Чакайте, на какво ще играем? На нормално ли ще играем? Добре, за сега ще играем на нормално поради това, че нямаме храна. Всъщност имаме храна доста, ама не мисля, че има смисъл да играем на хард на 1.9, защото на хард е много гадно. Ще преминем на хард в по-късен етап, но като цяло ще... Не знам, сега няма смисъл да влизам на хард, ще ме пречукат. Така, нека да си не направим нещата и да си изкопаем това. Сега бих искал да си посъка малко крави, ама да остава 2-3. О, колко ме кефи тази брадва. Как не те посяках, бе? Не знам, ако някой... Не знам кой го е направил, но... Браво на това, който е направил тази брадва. Стига! Трябва да го крипна. Така. Да посечем още малко. Доста интересен сит, между другото. Не бях виждал. Опа! Опа! Айде, бе! Ще те посека! Да! Добре, така. Първи епизод не мисля, че ще строя нещо, но... Ще почнем, разбира се, с строенето малко по-късно. Не, ще си направим къща, разбира се. Няма да живеем като мангал от Столипиново, който е под наем. Но, какво да се прави? Чакайте сега. Така, тук е яко. Трябва да се намерим място, къде да оцеляваме и пещера. Защото този епизод ще бъде леко така кейф. Мисля да кътвам от епизодите.
Но дайте ще се качим горе да видим. Става ли за нещо това място? Защото аз мисля, че става. Мисля, че е доста хубаво място. Даже може на хълма да отсна. Тук мисля, че е добре. Не знам на вас как ви се струва. Имаме пещеричка, което е плюс. Няма как да мине без въглища. Тая крава ми шуми тук, но няма значение. Ще си опечем ядене и ще влизаме да копаем в мината малко. Ние последната поредица, която направих, беше на снапшот и един скелет ме преби. Точно във втори епизод, докато кейвах и не беше много хубаво. Не искам да се повтаря, затова се научих малко по-добре да се бия. Да се надяваме, че съм се научил малко по-добре да се бия и ще бъде хубаво. Чум скелет пак. Този път няма му се разминя брадвето. Трябва да си измислим име за поредицата и често казвам не мога измисля нищо, вие мога да напишете някакво име. Айде бе, тази брадва трябва много да чакаш обаче. Най-важното нещо в играта, според мен, може би отпред си го знаете, са тези хубави неща, които се казват торчове. И ние влизаме да копаем. Охо, първи ми скелет! Чакай, PvP арената тук. Опа! Не иска да ви бие демидж в нуп. Айде, изяш си бе. Така. Желязо, първото желязо. Найс. Нарадваме първото желязо. Аз съм малко нуп на PvP, но ще се науча наистина. Тук. Така. Тък. Ще кътвам, ще се опитам максимално да компресна видеото, така да се каже, да го направя колко се може по-интересни неща. Няма да гледате full геймплей, ще гледате най-важните неща, които ще правя. Но като за първи епизод не мисля да кътвам много, защото първи епизод е нещата, които се правят в началото, а именно те са ни от най-интересни неща. И не мисля да ви лишавам от тях. Тук ще скочим да видим. Трябва да сме много предпазливи, нямам брони. Тук има желязо. Винаги се оглеждам. Не знам другите дали така правят. Мисля, предполагам, че правят така. Упс. Тук много желязо бе. Ще извадим много неща от този сит. Мисля, че ще се получи доста хубав сервайвал. Така че, найс, easy game. Тук малко така ще щупиме тези. Така. Дайте да видим сега. Трябва да внимавам, че храната ми е на изчерпане. Трябва да си направя лагерчето. Имам ли дърво? Не, имам бенч. Опа! Не. Бум! Направи бум. Добре, няма да направиш бум. Да, че си опъдем лагер тук. И ще си опечем нещата в него. Така. Добре, ние ще доексплорнем надолу. Има много неща. Леле. Тук трябва да барикадираме. Не. Блокове. Не. Чакайте. Добре. Махи се. Така, паяците вече не виждат. Дайте да се нахраним. Хубавичко. И да си направим този меч, за който бленуваме. Защото... това не работи вече. Знаех си. Видях го, ама трябва да ти е празен слота. Трябва так. Не е яко, ама нищо. Сета. Дано да го правят. Тук е бък. Изяш меча, бе. Стига сте ми идвали. Така. Дайте да щупим и това. Не ми харесват мобовете. Combat Update е много голям, понеже доста хора се оплакват от това, че Minecraft е била лесна игра. Ето ви един Combat Update си викат тия. И вече няма да е чак толкова лесна. И естествено скелет ще бъде като
човек на PvP-то в Skywars срещу вас. Дайте си направим кирката. Ще сложим още малко железце тук. И брадва, не, кофа бих искал да си направя. Кофата е едно от най-важните неща. Кофата е лайф. И този прилеп. Хайде. Зарежи го, не ми трябва. Без това нищо няма да взема от него. Дайте да ходим да експлорваме. Няма нищо по-хубаво от това да експлорваме. Напишете в коментарите какво предпочитате, ли да експлорваме или да строим. Предполагам, ще правим и от двете по много. Не. Опитах се да торчна. Изяш този демидж, бе. Хубаво нещо е heal и демидж. Не е хубаво нещо скелета да те стреля с 2 стрели в секунда. Easy game. Трябваше крипа. Леле, как щяхме да се прецакаме малко в първи епизод още. Този скелет ще го посъка. Вижте го как инста стрелва. Инста. Този път няма да стане като в първата поредица. Никога няма да позволя да стане като първата поредица. 6 минути да се бия с един скелет. 6 минути. Ако не сте гледали, ходете да видите, защото 6 минути се бих с един скелет. И не беше добре. Изобщо не беше добре. Така, брони. Така, 11 минути оцеляване. Не сме чак толкова назад. Но тук е много гадно. Тук трябва да торчи. Хайде, една ви торч. Тук торч. Искам да се взриви. Изобщо не искам да го убия. Хоп. Взриви се. Аз съм малко тъп. Къде сте, бе? Не. Тук е много гадно. Тук не е много хубаво за биене, тъй че... Добре, ние ще ходим да си правим лагер, защото взехме всичко, което ни трябва, само ще чакам тези неща. Какво ще ги чакам? Нищо няма да чакам. Отиваме нагоре. Няма да ви държа тук повече да правим някакви глупости. Отиваме да си търсим място за оцеляване. Имаме достатъчно неща. Малко смотан старт беше, но... не беше чак толкова лош. Не беше... Не се оплаквам. Имаме желязо за някакви брони там. 16. Мисля, че ще ми стигне за всичките брони и... Fuck this shit, I'm out. Както казва песничката, която ще има в новата компилация. Кога се стъмни, бе? Дайте да скачим на дърво. Между другото, това винаги съм го правил и винаги ще го правя да се качам на дърво, когато е нощ, защото просто е много гадно. Тук, мисля тук да ми е базата. Доста интересни неща мога да се построи на това цялото място. В смисъл, мога да се построим къщички, така. Може да си построим тук къщички, може да си построим мостчета, хълмчета. Долу може да има риболовни неща, там може да има нещо. Но ето виждате нещото, цялото това място, което ще развиваме. Мисля, че съм открил. Мисля, че се е получил доста яко генерирано, така че ще оцеляваме на него. Надявам се да ви хареса това място, защото няма друго. Умри. Така. Тук ще си направим стартинг базата. Някъде... Не, чакайте, няма. Тук е идеално за стартинг база. Тук някаква къщурка ще се направим. Само че... Не знам дали ще ни стигне време. Този епизод ще е малко по-кратък. Ще почнем с... Чакайте, че ми шуми нещо. Слушалка. Ще ги спра, ще ги пусна пак. И се надявам да се оправят. Така. Добре, чу се малко гаден звук, но... Май ми изчезна аудиото от това. Ще си го довършим без аудио. Записвам, още записвам, добре. Аудиото не е проблем. За 5 минути сега няма какво да таковаме. Мисля да си направя фермичка и това да бъде от епизода. Да се устроим хубаво така един катун. И... да финишираме епизода подобаващо. Дайте сега събираме малко дръвчета тук. Ще бъде найс. И
нека да си поставим кочината тук. Ще направим един Double Chest. Так. Къде ще си оставям айтемите. Бих искал да си направя едно вълна за легло. Така. Тук. Така. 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 По едно кол за всяко. Тези неща тук. Това. Ето така ще го сложим. Нека расте. После ще го правим. И какво друго? Дайте това тук така. Дайте да... Не, няма да убиваме повече крави. Дайте да посечем малко дървета. Пресно няма да са така устроени епизоди, ще има кътване, но първи епизод така ще бъде първи епизод, защото първи епизод винаги е необичайен и странен. Разбира се, има и други първи епизоди, които са доста дълги, но не мисля, че този епизод ще бъде дълъг, защото трябва да навлезем в съществената част на Майнкрафт. И с началото, дай, че си изхабием бразвата. Хайде, добре. 4 хита не е малко. Опа, с лопатата. Не. Нати малко бе. Не мога да разбера защо малките зомбите имат същото HP и са... което ги прави отвратителни. Би трябвало те да имат малко по-малко HP, защото... Да, знам. Така са супер по-ОП. Но да. Не знам дали са ги нърфали. Може да са ги нърфали, аз просто да съм тъпи, не знам. Но... Стига! Чардж. Трябва да свикна с това PvP и без аудио не е easy. Без аудио. Нати един крит, нати още един крит. Аре, още един хит на брадата. Идвайте. Идвайте, не се притеснявайте, аз съм тука. Сега тук ще си осветива малко. Ето го PvP-то. Истинското PvP. Дайте да взем Saturation. Упс, торчнахме. Нищо торчи, найс. Тук ще торчнем. Тук ще торчнем. Те като ни... няма ги бъде. Тук има овца, бе. Аз как не съм ги видял? Замина ни брадата. Както и да е. Добре, ще направим желаното легло. Защото е найс. Така. Так. Легла. Така. Не мисля да спим, защото искам да се побия малко с мобове да събера левел. Не направихме хубав кейвинг, може би между епизодите ще покейвам малко. Може и в епизода да покейвам. Кажете, ако искате да кейвам. Или да го изкейвам извън епизода, но... Така, дайте да си направим фермата. Колко време имаме? Има още малко време. Ще можем да си изкопаем малко дърт от някъде, защото нямаме никакъв дърт. То ние като цяло нямаме нищо. Обаче ще ни трябва доста дърт. За тази фермичка ще ни трябва дърт. Ще направим една малка фермичка симпл, така като за миналия епизод. Ще си направим брони, ще си направим неща, всичко ще си направим. Първи епизод е така. Всичко, което започва. Или не знам, аз говоря по най-тъпия начин, естествено. Няма никакво значение. Ще съберем така дърт малко тук. Тък. Хопа. Добре, достатъчно е. Сега ще си оформим една красива фермичка, маничка. Даже знаете ли какво ще направим? Не знам как ще направим. Чакайте тук. Сега да видим. Ще направя много хубава ферма, между другото, но няма да е тая ще я махнем и ще сложим много по-яка ферма. Мисля да е пак на многоетажна, като предишната поредица, защото колкото повече етажи, толкова по-добре за нас. Опа! Тук малко фейл. Така, тя ще бъде някаква така basic, simple, някаква lame. Но пък, да, така ще бъде някакво. Ще поставим тук това. Колко да мога да си изхранваме. Само че не ме кефи как я направих с 4 блока.
И няма център, но сега ще направим център. Добре. Явно тук ще бъде център. Ето така. Опа. Дайте ще дочупиме лопатата ни, която не ни трябва особено. И да, това ще бъде центъра. Имаме кофа вече. Така че, опа. Така, готово. Сега ще направим мотичка и с мотичката ще копнем малко от фермичката. Една каменна, защото за какво ни е айрон като тая същата. Така, същото като първата поредица. И вече минават 20. А не, чакайте, тук не трябваше. Дайте да скачаме. Хайде. Троп, хоп, с мотичката за всичката. Прото с колелото. Дайте така ще сложим. Хоп. И са семената, които имаме, които не са толкова много, ще си ги насадим. Ще ги насъда после пак. Ще насъда колко се може повече семенца, но ей така. Това фиданка ли ми дропна? Не, или тя май беше от земята. Мисля, че беше от земята. Така. С това ще довършваме епизода. Сега ще сложим тук броните върху нас. Ще завършваме епизода с това. Дайте да си изхвърлим. Ние какво изхвърлихме дърво? Добре. Така. Сега ще се нахраним и ще направим аутрото. Да си снимаме. Опа. Така. Това ще бъде всичко от този епизод. Надявам се да ви е харесал. Надявам се поречката да ви хареса като цяло. Ще правим много интересни неща. Ще строим много интересни билдове. Ще има високи билдове, ще има широки. Този ще го пребия като за край на епизода. PvP. Вече им викаме. Тия са по-добри от обикновен играч. По-скоро от дете от на Minecraft в Hypixel или там как се вика. По-добър от всичко. Наби ми 2 страни. Не знам дали имах преди. Така, това ще бъде всичко от този епизод. Ще видим следващия. Айде, чао!